Това ден продължава. Отиваме към кулоарите на парламента, където започват и политическите ни разговори. Първо с господин Румен Гечев от БСП. Здравейте, господин Гечев. Здравейте, благодаря ви за поканата. Моля. Сега, да започнем от там, докъдето имаме последна информация. ППДБ ще върнат празен, неосъществен втория мандат, т.е. отиваме към трети мандат. И тук ключовия въпрос, който разбира се ще ви се задава от колегите днес в кулоарите, е какво ще направи БСП, ако получи третия мандат? Ще направите ли опит за реализиране или напротив ще го върнете и то без да губите 7-дневния срок като време? Първо, нека да кажем, че Българската социалистическа партия имаше категорична позиция по тази срамна сглобка към тези предатели на избирателите си, тази неуспешна сглобка, която доведе до тежки проблеми в България и българското общество, и политически, и геополитически. И ние винаги сме искали оставка на това правителство на сглобката, тъй като то не се справя и тласка България към сериозни, както казах, икономически, социални и политически проблеми. И вчера заявихме и нищо не може да промени нашата позиция. Българската социалистическа партия е категорично за избори, негово величество избирателя да пренареди парламента, така че новия парламент да взима решения, които съответстват на интересите на избирателите на българското общество. Следователно, ако се даде папката на БСП, ние веднага я връщаме в същата секунда, тъй като БСП е категорично за избори и взимане мнението на българските избиратели. Притеснени ли сте обаче от гледна точка на изборите по отношение на резултата, който ще имате вие като формация? Чувате със сигурност прогнози на социолози, анализи на политически наблюдатели за това, че БСП не е в най-силната си позиция през последните години. Ами да, през последните години се появиха нови политически субекти. Картината в България, избирателната, е доста различна. Но ние сме сигурни, че нашия резултат ще бъде по-добър поради простата причина, че БСП, като единствената реална опозиционна партия в парламента, категорично следваше политиката, която беше заявила преди изборите. Ние стриктно изпълнявахме своите ангажименти, които бяхме поели към нашите избиратели. Така че това ще бъде оценено и от нашите избиратели, ще бъде оценено и от хората, които очевидно ще се оттеглят от партии като Промяната и ГЕРБ и особено от партия на Промяната, които нашите анализи показват, че гласоподавателите за БСП какво ще дойдат при ще вас? Бъдат повече. Е, тоест, не всички, но значителна тоест, казвате, част. Казвате, разчитате, че една част от избирателите на Продължаваме Промяната Демократична България, които са разочаровани от формацията, ще се насочат към БСП. Те и освен това ще положим всички усилия да мобилизираме и повече избиратели от тези, които не са гласували на последните избори, тъй като БСП на фона на тези политически измамници със своята последователна, категорична и национално отговорна политика изглежда доста добре на политически терен и няма как ние да не привлечем повече избиратели. Господин Гечев, още нещо. Защо смятате и с какво по-конкретно всъщност е въпроса? С какво вие ще привлечете разочарованите избиратели на Продължаваме Промяната Демократична България? Ако щете от гледна точка и на разположението ви на политическия терен, вие сте лява формация. Как ще ги привлечете? С какво БСП ще стане привлекателна формация за избирателите на ППДБ? С това, че не само, че БСП е формация, която защитава интересите на широки слоеве от българското общество, не само на бедните, но на средната класа в нашата страна, но БСП е партия, която защитава национални интерес. Ние бяхме категорични за завършването на национални значими енергийни проекти. Последните 15 години се оказахме прави. И по отношение на атомната централа, и по отношение в Белене, и по отношение разширението на централата в Козлодуй, и по отношение на тецовете България, които осигуряват около 40% от електроенергията. И нещо много важно. БСП беше категорично против начинът, по който се наложиха санкции срещу Русия, тъй като санкциите срещу Русия се оказаха тежки санкции с огромни несиметрични загуби за целия Европейски съюз, разбира се и за България. Така че ние сме защитавали интереса на широките слоеве на българското общество, националния интерес и това няма как да не бъде оценено.
Господин Гечев, каква е алтернативата, отивайки на избори след изборите? Казвате, едната хипотеза е българският избирател да пренареди политическите формации. Има обаче още една хипотеза, че картината няма да се различава особено от това, което виждаме в момента. И ви питам вас като формация, към кого може да погледнете за евентуални преговори и създаване на кабинет? И на масата ще стои ли идеята ви за програмен експертен кабинет, в който да има ясно разписани цели и да се състави от повече експерти, отколкото политически лица, въпреки че и това не е до там коректно казано от моя страна, тъй като влезеш ли в един кабинет през един политически мандат, сега няма как да не си политическо лице в един момент. Ами в политиката има написани учебници по политология, където правилно пише, че не е редно и е неадекватно да се поемат ангажименти преди изборите. Първо, това е неуважение към избирателите, потенциалните. И второ, няма как ние да прогнозираме абсолютно точно какво ще реши българския народ на изборите. А тук мога да ви репликирам само с едно. До някъде съм съгласна, обаче до някъде не. Не съм съгласна от гледна точка на това, че избирателя, гласувайки за една формация, независимо дали е БСП или друга, трябва да е наясно какво може да му даде тази формация като колаборация с друга след изборите. Тоест, честността към избирателя е важна. Тя е в контекста на тая колаборация, която наблюдавах между ППДБ, ГЕРБ и ДПС също. Това е въпрос, който ще отправя после към следващия министър. Разбрах, именно поради тази причина, това, което обещаха на избирателите, с кого ще се коалират и няма да се коалират, политическите измамници от ГЕРБ дайте и от към ППДБ, вас обаче. Да, именно към нас, те излъгаха избирателите си, въпреки че предварително бяха декларирани. Ние обаче направихме това, което декларирахме. Така че ние ще декларираме какво ще защитава БСП в областта на социалната сфера, в областта на българската икономика, в областта на геополитическото поведение на България като член на Европейския съюз и на НАТО, отчитайки и националните интереси, разбира се, а вече избирателите ще решат кой от кандидатите изпълнява тези условия. И след изборите, тези, които споделят това, което ние сме обещали на избирателите, ние сме готови да сътрудничим и да участваме в управление. И да говорим. Тези, които имат различни цели от нашите, няма как да водим разговор. Които имат общи цели с вас. Общите политики могат да ви съберат на практика с всички, стига да имате общи политики. Да, стига общата политика да отговаря на интереса на българските граждани и на нашата страна. Имам финален въпрос към вас, моля ви за кратко, за кратък отговор. Вчера, по време на заседанието на Временната комисия по казуса нотариуса, трябва да отбележим тук, че всъщност БСП имат един представител, това е Атанас Зафиров, не сте вие, но въпреки това ще може със сигурност да ми отговорите на този въпрос. Какво според вас се случи, защото от Продължаваме промяната Демократична на България го определят като предизборна кампания, дори твърдят, че ГЕРБ и ДПС са се опитали да провалят това заседание. Атанас Зафиров, вашия представител, пък в разгара на скандала се оплакал образно казано, че не са имали, че вие не сте имали достатъчно членове в тази комисия. И това е финалният ми въпрос към вас. Ами аз гледах в YouTube снощи запис от разискванията в комисията. Не целият запис, но една значителна част. Тази комисия и този случай с нотариуса показва, че българската система, съдебната, от десетилетия е прогнила система. Това е система, в която има и много честни прокурори, съдии и следователи, но очевидно, че тя не работи. Няма такава страна в Европейския съюз с такова скандално състояние на съдебната система, в която някакви псевдонотариуси, псевдопрекурори и други минират съдебната система, работят срещу българските фирми и българските граждани, прикриват престъпления, в това число на най-високо ниво, за които знае целият български народ. Така че там реформа трябва да има. И да се надяваме, че след тези избори, избирателите много внимателно ще подходят към тези, които са им обещали такива реформи, които ги излагаха, че ще направят реформи, които нарушиха Конституцията на Република България. Между прочим, които и направиха промени в Конституцията. Ние гласувахме категорично против. Сега ще им сърбаме по парата, тъй като има голяма вероятност поради недомислия в промените на Конституцията, направени от ГЕРБ, СДС и ППДБ, ние да изпаднем сега в конституционна криза. Сега, това е по принцип, вчера го разисквахме, длъжна съм да кажа, с Орлин Колев, доктор по конституционно право.
няма риск за това да не се насрочат следващи избори, така че ми се струва, че ще преодолеем и тази пропаст. Иначе по отношение на конституционните промени продължаваме наистина да обсъждаме има ли противоконституционност, няма ли, и всъщност този хаос, който се получи сега, как ще се развие за напред. Благодаря ви, господин Гечев. Така ни завършва разговора. След малко тези критики, които отправихте към Продължаваме промяната Демократична България за нарушаването на конституцията и промените, за неслучилите се реформи, ще отправя към Мирослав Иванов от Продължаваме промяната Демократична България, който ще застане на мястото на господин Гечев. Преди това обаче